Здравейте хора! Това ми е новия канал, където ще играя на Bedwars и Brawl Stars най-много. По-скоро на Roblox и Bedwars. Тук вече имам видеята звук. Познах си микрофона. Сега почваме едно Skywars и след това ще изиграем едно Lucky Block. Вече ще се опитам да качвам всеки ден, но си отдел да успял. Вчера качих два видеа на Brawl Stars и на Roblox Skywars. Не бяха без звук. Може да качвам някой път по две видеа, някакви по-кратки. Сега почваме да се подготвяме. Напитайте как креатива. Имам крила. Да сега почваме. Ако зареди ще е хубаво. Добре. Божина! Фак! От това тук да го виж, ще се очай да оправя се така. Там това ще взема чрез пет. Защото тук е... Не ми даде чрез пет. Често бе да правя. Влязах пак. Защо си обед, човете, като вече обед? Вече бъл това ще се взема чрез пет. Там... Някакъв... Умах! Аз си живота си мася да бъда работа. По принцип, аз бях 34-ти в другия раунд, къде тя не възстила. Без това. Обаче си го загубих заради там някакви неща. След това пак си го... Значи първо си го загубих, защото и Roblox реши и да ми го махне. И след това си го успях да си го върна. Обаче след това там на всичко да ми изчезна телефона и сега си върнах един много по-стар един доста стар акаунт си го намерих. Сега ще тук и пак си върнаха еврите. И сега снимаме няколко Skywars и ще играем след това Bedwars, докато ставаме той как се казва, че той е левел ти стой. Аз съм много тъп, бе. Аз съм смълзал. Че и тук в домите, вижте, в крайните дава хубавите неща. Вече взех едно чрез вече. Нямам принцип да имам нещо за нямато и... Браво, бе, мой! Я забиде, че спита, мой. Опа, малко си казах вече. Ти му е, ти му е. Амено. Идея, ще помоги. Видата, принцип, няма да много дълги, защото сега се питах да кача 20 минутно видео, ама играта си, че не е добра идея да ми го даде бати тук. Вече няма това. Ме.
Не му е. Се ти му. Добре, така. Той, бейби. Не знам дали кой ще бъде. Аз съм някакъв... Вчера си създадох канала. И вече това ми е третото видео. Не знам, защо направих вчера 2 видеа и същи. Ама къде е то, че ще го пребия, бе? Не се убием. Пазва, че аз се убия. Аз си още съм добре и аз съм добре, бе. Моите я седите. Кой сте? Ай! Бати, го гледа. Ела ми тук. Майка, хедшот, бе. Кога го хедшот, да? Той го за кой? Мой. Аз мога са... Сега не знам. Аз си сега... Вилчета прека... Аз си сега още искам се тъщам па... Веднага обаче сега малко да го обработя. Кой ще обработва, бе? Не знам да обработвам. Те видят видове.